Окей, people. Свърших малко работа. Малко съм разсеян днеска, не знам какъв е проблема. Обаче ще хапна и малко, ще се фокусна. Време е за закуска. Закуската е 4 сварени яйца с подправки, 200 грама извара и 2 филии хляб. Ако мислиш, че това е тъшак, не ти се е налагало да сваляш килограми. Изварата по принцип би била по-хубава с някакви боровинки или с някакви малинки. Чак ми стана хубаво. Обаче нямам. Последните си ги изядох и не ми се ходи сега до магазина. Бих сложил мед, обаче тук се борим за калории. Всяка калория е важна. Опа, искаш да кажеш нещо? Рехо. Кажи нещо на хората. Те вижда ли се? Кажи нещо. Да, браво. Дай целка. Дай пет. Браво на момчето. Айде долу. Бегай. Имахме един клип за Мартини, в който участвам аз. Ето го. Чакай да видя къде се намира. Аре бе, как се обръща? Ето ме. И тук си търкам ръцете, дават ми един бургер. Абе, готино е. Ще видите като стане до вечера. Да. До момента не съм свършил много неща. Само съм седял на компютъра и съм бачкал. И нещо много важно, защото прекарах 35 минути в търсене на проекта на един клип. Много добре си организирайте нещата, защото нали знаеш как? Сега може да не знаете, обаче като едитваш и примерно изтеглиш нещо и си кажеш, ще го ползвам само сега, нали, повече няма смисъл да го слагам в определената му папка и да му правя подпапка. Брат, трябва, защото после го няма и не знаеш къде е. И последния му път е в папка, която вече не съществува. И ти седиш такъв си, брат, аз съм много тъпо. И отиваш и се опитваш да разделиш, значи то върви, аз съм експортнал саунда, то върви музиката с двама души как говорят върху нея и саунд ефекти. Ай, вари ги раздели сега, защото трябва да махнеш нещо. Да. Ама иначе получи се, намерих проекта, успях да направя всичко и сега довършваме едни последни клипове. И ги пращам на Мартини за одобрение и след 10 минути тръгвам, понеже трябва да снимаме за следващия месец нови клипове. След това ще се прибера. Сигурно ако е много топло ще остана вкъщи да пообработя още малко. Днеска имам... На какво море бе, Теди? На море е уикенда. Сигурно ще остана вкъщи да пообработвам още малко. Ще имам работа. Ако е много топло навънка и вечерта ще се разходя с купари с Теди. Ще се разходим до вечера. Най-вероятно ще се разходим с купари с Теди. Така, една от целите ми е днес да не спя на обяд. Да не спя и след обяд, да си легна просто вечерта. Но ще видим как ще се разгърне денят. Не можах да си изям 200 грама извара. Много тежко ми стана. Просто ми стана много тежко направо. Аз съм чу, че ми падна кръвното, брат. Щях да припадна на няколко пъти. Но сметка на това имахме макарони. Макароните ги прави сестрата, нали? Да, на тези сестра ги прави. Много са добри макароните. Но не знам колко са калорични и затова... Няма повече. Ония път изявах 3 наведнъж, защото изобщо не се осъзнах. Ама какво такова сега? Добре, сейфвам проекта. Всичко ми е подредено. Трябва да си еджекна картата памет. Искам да ви покажа кучето ни как си почива през деня. Понеже имаме прозорче отгоре и то свети и се променя с времето през деня. Се сменя мястото и кучето ни спи. Просто намира къде е и си ляга върху квадратчето. Винаги много е сладък. Трябва да си купим твоите, Еди.
Има едно, дето го монтираш за DJI и може да го лепваш с магнит. Виждал ли си го? Да, е такова не трябва. Брат, много мрази да вляза в топла кола. Пускаме да се продуха малко. Правихме раницата, взели сме цялата техника, взел съм да подаря макарони на Ева и на децата им да хапнат. И да, загреем малко колата, да обдухат пече направо вътре, сякаш... Де аз знам, много е гадно! Един от предните влогове, които бях качвал, в колата слушах Бритни Спирс и още някой, мисля, че и Кендрик, и ме удари с копирайт. В смисъл, този клип не може никога да се изкарат пари от него един вид. Затова от тук нататък в мои клипове песните, които ще се слушат, ще бъдат мои и на Йордан. Не излязли песни, има много unreleased песни, затова ще слушат само те, за да не ме удрят с копирайт, защото не е яко просто. И да, ще тръгвам. Ще се видим по пътя, ще слушаме някаква музика. Исо, някакви песни, които ги няма никъде. Първата песен, която слушаме, се казва Аз съм. Ано е да спирам. Търся навън, пък е вътре проблема. 10 пътеки, коя ли да взема. Глата е гъста, почти не прогледна. Знам, че съм прав и отказвам да седна. Тихо, шестимите всичките суши са. Благодарен съм за всяко CD, дето писах. Явно се отпоща, че по студията киснах. Конечек да се хвана и добре, че не увиснах. Това беше Зипо. Да флипо. Конечек да се хвана и добре, че не увиснах. Аз съм въздуха, който дишаш. Аз съм всичко, дето не виждаш. Плувам, ма никога на плитко. Знам, кът минавам, обсъждат ма тихо. Вчерашните прибързани решения, осмислени грешки, избори с съвкупност на теб самия. Ти си ключа към сетия. Аз съм порно и на арена да съм там. Искам лев като гол тигър, мой душата ми е храм. И от сълзите отронени, нещо красиво да съм направил. Не ми отива като вас, дето в сенките мълчите. Замъглени съзнания, се подвластни на парите. Това са макароните от Даниела. Не знам, изглеждат много яко. Ще я оставя тук някъде линк към профил да влезете да разгледате. Ако сте в Германия, мога да си поръчате. Сигурно може и до България, ама не обещаваме как ще пристигнат. Мисля, че във Варна по-лесно можеш да намериш тракийско съкровище, отколкото място да паркираш на центъра. Успях. Пуснах SMS. И така, всеки ден спонсорирам града. Ама такова е. Няма как. Те. Времето на мука е приятно, готино. Тук хотелчето. Ние сме там в Мартини. Газенцето дали няма талант. Ма някъде е фанал саксофона и прави тири-ду-ду-ду-ду. Скъса ги направо, не знам. Ма аз пари не давам така. Просто не съм такъв, не ми е в кръвта. Не изповядвам такава вяра. Ето го Мартини, той е сега ще вляза вътре и Ева няма да е още тук. Сега сигурен съм. Влизам и Ева я няма. Ева тук ли е? Няма я, нали? Аз доколкото знам и ти часа трябваше да дойде. Да, тя ми писа. Чай, тя ще го гледа това. Антай. Каза ми, че ще дойде в 1:15, после ми каза не, всъщност в 1:30. Сега е 2 без 20. Женска му работа. Как сме? Нека да И аз си нося подарък тук и тя да сняма. French macaron. French macaron. Как се нарича? Фенца? О, не бих отказал. Дълго, да. Брат, Цето всеки път идвам и газети, кафе искаш ли? Аз да. Какво кафе искаш? Дълго, добре. И всеки път ми носи късо кафе, брат. Снимахте ли в неделя? Да, стана много яко. Къде тук ли? Да, И как беше? на метрон. Беше готино, момичета бяха направени. Аз една те познам. Брат, буквално, чай да не мислиш глупости хората, буквално всеки трети пост
е гъс или цици. Не е адекватно, брат. Наистина, опитват се да ни помият мозъците. Знаеш какво, някои постове не можеш да натиснеш над интересът вече. Просто ти ги показва и са такива, fuck you, брат. Твоето мнение за нас не струва нищо. И да, има много, на които искам да се натисна над интересът, защото не искам да мисля за такива неща, брат. Това е харам. Нали? Трябва да се пазим от такива неща, момчета. Да бъдем на малко по-извисено ниво от физическото. Ама тук изгасят така. Идеално! Извинявайте, ама. Идеално. Три слагаме чинията ли? Аз ще ви кажа. Може ли тая лампа малко по-към Ева? Още малко. Малко по-навътре сега. Това движение ще го прави. Още малко. Още малко. Е така. На вас ви е смешна, мама. Чакай за морския дар да се вижда, чакай как. Вкарвате ги възможно най-близо едно до друго. Да изчакам или едновременно? Едновременно. Едновременно ми е много трудно, не знаеш. Ами ще се постараете да сте адекватни, бе. Броиш ти 1, 2 и като кажеш ти 3 слагаме. 1, 2, 3. Не ми харесва. Сега, дръжте така. Трябва да съм. А тая лампа много взема от фокуса на нещата. Защо? Защото според мен не трябва да бъде там. Прекалено много неща се случват на бекграунд, като сложим и лампата в уравнението и ела да видиш какво става. Трябва да се акцентира върху храната. Да. А напитката това е ясна. Акцента трябва да е върху храната. Слагайте. Давай. Може ли пак? Малко по-навътре просто, една идея. Към Ева. Към Ева. Не си личи от моята страна, че се раздавам. И... давай. Не, той. Имаме авария. Моцарелата е навсякъде. Мандрата. Сиренето отиде. Страшна клюкарка си. Аз ли бе? Защо бе? Що го казваш, Ефа? Вижте ги в Мартини какви са. Вижте ги. Снимахме, хванахме кадри в кухнята как се готви до сега. И след това снимахме един клип, как реално се перва храната с коктейли. И след това нямаше какво да снимаме на храната и изядохме. Хапнах, понеже нали закусвах с извара си яйца, да не си помисля, че съм ял някакви такова. Ядох кашкавал с малко саламче и какво ще ядох? И малко ризото, тъй че не е нещо фрапантно да кажем, че ще ми убие калориите на макс. И сега искам да снимам едно нещо, което бях видял наскоро в Instagram. Това ще ми е фрейминга, не знам колко се вижда. Това ми е фрейминга. Ето и момче ще направи 5 коктейла и ще ги убиеме сега. Този клип ще е скандален просто. Братски, какви работи правим тук за единия кадър направо? Много повярвам. Добре, мисля, че това е готово. И снимаме. Трябва да блендват само. Бе, така ми харесва. Добре, се трябва да сложим следващия. Следващия е Палома. Чакай, оставих телефон.
Аз брам чрез телефона да мога да виждам какво се случва. И така. Топа. Така. Така е топа. Добре, ще върнем обаче това мартини, защото нещо не направих като хората. Ето това беше точно. И малко надолу. Добре. И този кадър го имаме. И след малко сякаш. Добре. Фокуса къде пада, бе, брат? Добре, но точно по мястото. Щеше да стане грозно просто. Добре. И да свършим с този коктейл, че ще му падне пяната. Мисля, че изглежда добре. И него го имаме. Само ще пробваме тези лекичко да го бутна. Сигурно отстрани изглеждам като някакъв ненормалник, как си говоря сам. Обещавам, имам микрофон и съм нормален. Добре, сега това би трябвало да бъде маргарита, но in reality това не е маргарита, това е лимонов сок. Но на вас ви трябва да си мислите, че е маргарита. Добре. И това го имаме също. На къде сме? Шегувам се. Доволен? Да, те всичките са готови, брат. Брат, ти как ги обработиш, изглеждат по-ярки и апилни и лъка. Да, задължително, винаги. Не, онова видео с Янко е скандал. Много играчка, брат. Няма как. Много играчка. Готови сме. Това беше. От мен толкова. Няма такъв. Няма да намерите, брат. DJI имат ефтини, които са Affordable серията. Мисля, че беше DJI Go, но то не се заслужава да дадеш толкова много пари. Мисля, ако не се занимаваш с това особено, няма смисъл. Аз не бих дал никога, брат. Ако не ми вади хляба. Сега ще ти кажа. Наскоро на една приятелка ги прати. Аз записва ли? Да, снима в момента. DJI Go, DJI Mic Mini TX. Това е това. 120 лева. Възможно и да съм гледал. Това е. Това е такова. Ама смисъл не са същите. Ето. Качваме се в колата и вътре е отново абсолютния леж. Много е топло, брат. Много мразя. Що е, хора спряха, искаха да им пусна SMS за синя зона, защото са с чужда регистрация и приложението на Варна не работи. Чухте ли? Синя зона Варна. Не може да вземате пари. Направете нещо по въпроса. И да, дадоха ми 2 лева. И те, отивам да взема на Теди един бургер, си е поръчала. Много е топло, брат. Много съм дебел за това време, често. Поръчала си един бургер и ще мина само да го взема и се прибирам. Снимахме до сега някакви работи. Хареса ми днешния ден. Не снимахме много, но беше от сърце, което е най-важното. Ева, ако гледаш това, очаквам да снимаме поне 5 клипа. Поне. Добре. Ай, чао. Не знам как всеки път успявам, като си правя смути, да направя за целия спартански народ плюс Варна. Просто почвам да сипвам някакви работи и сега го гледам така, сякаш това ще ми е достатъчно. Включвам го да се блендира и то става и толкова с литър и половина, 2. Даже това са, да, 2 литра. И седя и го гледам и не мога да го изям и да го изпия 1 час. Увесни ядки 120 грама, 2 дози протеин и млеко. Млеко, брат ми. Млеко, брат ми, леко. Млеко, брат ми. Млеко, брат ми.
Брат ми млеко. Ето за това говоря. Направих смути колкото главата ми. Сега, виж колко много смути направих. Сега как ще го изпия цялото? Много съм отварят, брат. Вземем разходка с тези и с купър, качваме се в колата, отиваме до Морска, там ще се разхождаме. Пристигаме в Морска, викам чай да извадя камерата да снимам. Да кажа на хората какво съм правил до сега. Не знам къде е камерата, няма я в колата, няма я в джоба ми, няма я никъде, обърнах цялата кола наопаки. И се върнах до вкъщи и съм я оставил в дамската чанта на Теди, там една чанта е си. Много се натоварих, човек. Нищо как те наведихме, я. И сега отиваме на среднощна разходка, явно. И да, голяма проститутка. Усмихни се. Изглежда яко. Небето е много синьо. Купър! Това само 4 минути рекординг тайм.